Здравей, България, в минутите след 8:30. Милена Славова е при нас. Тя написа един коментар в социалните мрежи, свързан с провеждането на гей парада. Получи огромен брой реакции, докладване. В един момент това беше изтрито и влезе в едно пререкание, за което сега ще говорим. Добро утро и добре дошла. Добро утро. Голяма дискусия тръгна така или иначе. Какво конкретно то не беше дискусия, то беше страшен хейт. И ми затвориха и Фейсбук. А имате и поддръжници, не е само не е само хора, които ви атакуват, но имате и доста хора, които застават за след това. Третия ден тръгнаха поддръжниците, защото отначало, докато разберат хората за какво става въпрос, беше само хейт. Какво толкова ви ядоса? Да. Значи ядосаме това. Аз първо не съм била в София по това време и въобще не съм и знаела за това нещо. Минават дни и съвсем случайно попадам на една публикация. Някой беше качил сравнение на това едно време, какви били знаменосците с мустаците, с униформата, хора с достоинство и отдолу, а какви са знаменосците сега. Снимка от гей парада на един мъж или жена, не знам какъв е, с гол задник и забито българското знаме в задника му дръжката. И аз припаднах, направо се отвратих. И това беше емоционален порив от моя страна да напиша това, което... Ето това ви провокира. Беше... Сигурна съм, че не подкрепям гей парадите, горко на нормалните хора, задушаваме се вече от наглостта и парадирането на разни извратеняци, точно пишете така. Ви. И не се извинявам, не се извинявам точно така. За думите си. Добре, нормално ли да си забиеш българския флаг в задника и така да парадираш полицата? Може да е монтаж, може да е всичко, нали знаете, в интернет всичко може да се появи. Аз имам снимки тук разни, които не са монтаж със сигурност. Тоест така, това беше повода българското знаме. Да. Оттам насетне... Оттам насетне и децата, които водят по такива места. Ето тук имаме снимки на деца, които те деца нямат избор, нали? Където ги заведат, там отиват с родителите. Да не ми показвам тук за какви гнусни снимки има, ето примерно. Една не знам дали ще цензурирате. Ето няма, но живо ефир няма как да... Ми не знам откъде е. Това се върти в мрежата като гей парад и това се рекламира, че е много... Това са хората, които трябва да са като население, че ние сме били... старомодни, аз съм била комунистка, после бях фашистка, после хомофоб, после нацистка, после какво не бях тук за три дена, минах през всичките такива обиди, включително на лична основа, че съм била... Много са обидите, просто няма смисъл да... Тоест, буря в социалната мрежа по кръжите. А вие тези обвинения, че сте хомофоб, ще ги приемете ли в крайна сметка? Ами след като виждам тия неща по улиците, сигурно вече съм хомофоб, да ви кажа. Добре, макар че, също да кажа следното. Аз познавам хора, които са с такава ориентация от години. Но това са първо хора, които не са на такива места. Те не ходят на такива паради. Това са хора, които нито аз им държа сметка с кой си лягат вечер, с кой живеят, нито те ме държат на мене. Имаме перфектни отношения години наред. Дори им звъннах да ги питам това нормално ли е. Те казаха, че много хора от тяхните среди са се дистанцирали от това нещо. Тоест, това със знамето не трябва да се обобщава за всички, които са излезли на улицата. Така обаче. Е, и друго. Вие гледате на тези паради, прайдове, като на такива събития, на които хората излизат, за да парадират и да претендират. За какво обаче? Не допускате, че те, може би, просто част от тях, вероятно, са излезли, за да кажат, вижте, ние сме тук и сме различни от вас, и не сме различни от вас едновременно. Ама защо трябва да се парадира с това нещо първо? Ние парадираме ли, че аз харесвам мъже? Аз хода ли по улиците да парадирам? Защо трябва да се парадира? Това е много лично нещо. С кой живееш, какво правиш вечер, като си легнеш? Защото се смята, че обикновено, когато има дискриминационни прояви, те са към хората с хомосексуална ориентация. Това не е вярно, защото има и примери дискриминацията много, е към нас вече. И примери и на насилие. Мислите, че е към хетеросексуалната. Защото в момента, в който изкажеш мнение, че не си съгласен с техните възгледи, с това аз не съм съгласна, което... И не само това, те са милиони снимки в интернет. И ти блокират по профила. Блокира, да. А нека да чуем Елза Парини, една от организаторките, или по-скоро участните, представител на хората, за които често, пишете. И често, да, се явява като говорител на общността. Здравейте! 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 Как приемате вие цялата тази история от една страна и от друга, вие приемате ли за нормално да се блокират профили в Фейсбук заради така изказване на лично мнение? Било то и доста крайно, както мисля се в случая. Не знам дали ще се съгласите с мен.
социалните мрежи си имат своя политика, в която те сами си решават какви са техните норми, какво и как да контролират и блокират. Така че това... Да, и мен са ме блокирали. Но то някой докладва, да. Въпросът е дали може да се допусне различно мнение там, ако се държи да се показва различности по улиците. Дали не трябва и в социалната мрежа да се допуска различно мнение? Социалните мрежи отдавна не са място, където може да се говори спокойно, защото винаги подлежиш на някакви санкции по едни или други причини, така че едва ли е поле за изява. То там се разрази дискусията, да. Да, да, аз съм много разочарован да чуя това мнение на Милена, която за мен е била и в детските ми години, аз харесвам много New Wave музиката. Тя винаги е била като един светъл лъч в сиротата. И точно това в момента е гей прайда, той е светъл шарен, пустър лъч, светлина. Сега, че някой е решил да направи някаква шаста. Не всички са такива и не всеки го прави. И има и жени, които се съвличат голи, имат подписания и какво не са. Тя обясни, чухте преди малко, да, българското знаме по какъв начин го е видяла, което е било причина да реагира. Какво мислите? Добре, Камелия се облече в българското знаме и излезе да пее цял концерт. Ма тук говорим за съвсем други неща. Да. Тук говорим, може би не усещате тънката разлика, може би не е и тънка разлика, ми е дебела разлика. Едното няма нищо общо с другото. И аз говоря за вулгарността. Съгласен съм, ако наистина това се е случило със знамето, не го приемам. Но и примерно има много неонацисти, които чуват постоянно стилистки свастики по къщите, по пасарите. И на мен това не ми харесва, но не пиша левни постове в Фейсбук. А може ли само да ми кажете защо се парадира с това нещо? Защо не си отидете някъде да си наемете? Може ли да си изкажа само секунда? Защото... Може ли да си изкажа? Ще мога ли си? Да, нека да чувам Милена, да. Защо не? Както ние като правим фестивал някъде, отиваме в общината, наемаме си място, плащаме си за охраната, плащаме си за апаратурата и оттам нататък, който иска, идва да ни гледа. А при вас е точно обратното. Плащат ви охраната, парадирате из целия град, затваряте улици и пречите на хората. И де-факто ние ви гледаме, въпреки че не искаме. Защо се случва това? Асоциация, която организира, събира много средства и също плаща за много от разходите. Плаща за сцени, плаща за обучаване, плаща за частна охрана. Полицията често иска определени разходи да се поемат от организаторите. Така че не е вярно, че на нас не ги плащат. А правиме на място, което е достъпно за всички, които искат да дойдат, на място, което да е лесно за охрана, на място, което да е публично и видимо, защото много често ние сме нападани и атакувани, а когато това се случи в центъра, това ще бъде по-видимо и хората ще видят за какво става въпрос, ако се случи. Да, но ви виждат много хора, които не искат да ви виждат. Разбирате ли? И деца. Да не идат, ние не се натрапваме на никой. Ние напротив, натрапвате се. Тук има голяма разлика. Ама ние съществуваме. Ние ама не знам, че съществувате. Никой не ви пречи да съществувате. Ами тогава какво да се скрия в дупка ли? Ма не, това казвам. Както ние можем да сме културни и скромни, така бъдете и вие. А вие сте арогантни. За съжаление, ако ми видите постовете и реакциите на вашите хора, тогава може би ще отидете и ще повърнете. Разбирате ли? Ето това е разликата. Дори... Ма тя е вашата реакция, вашия пост не е... Напротив, за мен не е нормално. Добре, не беше да ви доскараме и да аз искам да се карам, за мен е това безумие. Целта беше да срещнем две мнения. Да, в една ситуация определено на ожесточение, така, едни към други. Нещо, което стана видимо всъщност покрай дискусията след вашия пост. Разочаровахте доста хора, между другото, които казваха бунтарката Милена. Да. Очаквахме да е по-широко скроена. Ама бунтар не значи да си спокажа задника. Извинявам се много. Добре. Добре, Елза, благодаря. Чухме Милена по тази тема. Обаче две думи за албума. За нещо друго. За нещо друго малко. Много албум. Да завършим с музика вместо да с скандали и ужасточения. Преди две седмици излезе моя нов акустичен албум на известни песни. Казва се Милена Акустик. И това беше през цялата пандемична година. Кандидатствах към НФК, Национален фонд култура.
и ми отпуснаха финансиране, за да издам тези въпросни 10 песни на, с коренно различни аранжименти. Говорим за акустично звучене, с сменени темпа. Има гадулки вътре вкарани. Примерно песента Истина е само изцяло с пиано. Записана песента Месо е с сменен ритъм вътре, с гадулка. И въобще е много интересни. Не имам нерви в джаз вариант. Е, такива много нов приятни живот, неща. Нов живот за познатите песни. И тъй като пътувам с групата и представяме албума, има страхотни отзиви, за което се радвам, че има хубава новина. Може да ви поканят на следващия гей прайд, може би да изпълните някой от тях. Ами те вече се отказаха от мене. Нещата се променят, да. Добре, благодаря. Добре, за участието. Милена ни беше на гости. Чухме и Елза Парини. Да, така, сега към...